Извадената от 800 метра дълбочина минерална вода в момента блика свободно от новопостроена чешма в центъра на Родозем. Местните хора вече ежедневно минават оттам, за да пият и да си налеят вода. Абсолютно е добра водата. Абсолютно. Даже от изследваните, които са правени в лабораторията, се оказва, че е много добра. Даже в сравнение с други тук, които са водещи, е много добра. Той е химичен състав, който го има. Има богати минерали, които има големо лечебно свойство. За жена ми ползваше ни хапчета магнезия, които в момента не ги ползва, чувства подобрение. И аз също чувствам подобрение. От тая вода? Да, разбира се. Сондажът е изграден от община Родозем и в момента продължават да се провеждат необходимите тестове на водата. Данните са изключително надеждаващи. Имаме страхотна вода с страхотни минерални качества, с повишено съдържание на някои много полезни минерали. Ще спомена метасилициева киселина, ще спомена голямо количество на хидроген карбонати, ще спомена калий, магнезий, които са все елементи, които изключително благоприятно въздействат на организма. След като находището вече е факт, вървят процедури и по неговата регистрация и актуване като общинска собственост. След това ще се мисли за отвеждането на водата до близката болница за рехабилитация. Първото и най-важно приложение, естествено, е балнеологията. Евентуално, ако изследванията покажат и бъде проявен съответния интерес, ние можем да отидем и на вариант бутилиране. Но към момента първата ни идея за това как да развиваме това находище е именно балнеологично. Било то чрез пиене или чрез балнеологични процедури в лечебното заведение, а защо не и в бъдещи хотели, спа процедури, въобще балнеология от всякакъв тип. Местните хора също се надяват водата да стане популярна и това да доведе повече гости в Родозем за лечение или почивка.